Стига толкова. Това ще го пусна на... Ме спри години. Няма да се... Я удари едно сред пък. Аз ще играя после. Удари едно сред пък. Аз после играя. Тук баяма познава. Нищо ли? Аз ще го играя Сам те? Оп. Аз на пътя за... О, Михали! Ела, врепедимо! Ясо! Оп! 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 Хорал, yes. Разбрай какво те пита? Хорал? Не. Ето. Служил репа, че ме трябва да прегноско. Ти на 100 красайки по мене. И я го дадре. Подуши. Ана пънте го научи. Ай, Аде я. фирмата смокка. Аз ще го изиграя преди там на път за килима в оригинал. Само ключовите ми не запъкайте са по финал. Айде. Как се спира? А? Как се спира? Не се спира. Той свършил вече. Той е свършил, ма аз снимам, бе.